السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Превод за тези стихове е:
че о хора, които вярвате, задължение за вас да постете така, както беше написано за онези, които преди вас заминали, че вие да станете богобоязливи и да пазите болестите за духовността и за морала. Затова постете, те са дни за няколко брой. И онзи от вас, който е болен или на път, той трябва да изпълнява тези брой в другите дни. И онези хора, които нямат сила да постят, да дадат данъка закат на един беден човек за една постия, и който се върши добрини, това ще стане добри за него. И вие знаете, тогава трябва да разберете, че постията е добре за вас. Месец Рамазан е този месец, за който Коран е дошъл. Този Коран, който е напътствие цялото човечество, и в този месец е открит Рамазан, и който има ясните знамения, тези знамения, които дават правия път, и след това има и Божиите знамения в този Коран. И онзи човек, който прекарва този месец така, че не е болен, не е на път, трябва да пости. И който е болен или е на път, той трябва да изпълни тези дни в другите дни. Аллах иска ясно да стане за вас и не иска да ви затруди. Този заповед е за това, че да не се затрудете и да изпълнявате тези дни и да хвалите на Бога, че той е велик, който е на вие пътствал, и да станете благодарени на него. О, моя пророк, когато моите хора питат мен, отговори на тях, че аз съм близо до тях. Когато молещ се моли на мен, аз приемам неговата молитва. Трябва, че тези молещите да изпълняват моите заповеди и да вярват в мен, така че те да получават напътствие. В тези стихове Бог каза, че постия е задължително, важността за постията в този месец задължение на вярващи, и каза как молитва ще бъде приета. То е такъв месец Бог ни е дал, в който Бог приближава до хората и затваря на дявола. Когато от Бога има благослови над вярващите и отворени са вратите за милостта на Бога, тогава ние също, слушайки думите на Бога, да изпълняваме постията, задължения, свързани с постията. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на едно, че ако вие знаете, че колко беркат има в Рамазан и как Бог и колко ще стане милост над вас, тогава вие щеше да търсите, щяхте да кажете, че цялата година да стане Рамазан. Затова постията има полза в постията за нас, и Бог ни прави задължително да постим. За духовността, за тялото има всякакви благослови. И сега не мусулманските лекари също казват, преди бяха няколко хора, сега много хора казват, че чрез постията здравето на човека става по-хубаво. И някои пишат,
че има дисциплин в живота на човека чрез постия. Един истинския вярващ има този опит. Дали материалните хора ще кажат или не, че постията за един вярващ, където поправя тялото му и най-повече поправят духовността на му, и така той има развитие в духовността си. Затова ние, изпълнявайки заповеда на Бога в месец Рамазан, трябва да опитваме с всякакви начини да имаме развитие в духовността. В тези стихове Бог тези неща каза, че един вярващ и всеки мусулманин, истинския мусулманин, задължително е за него постия. От сутрин до вечер, не е само глад. И обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че един глад да намалете, другия да стане повече. Една храна да не по-малко, друга да увеличавате. Това не означава само това, че човек да стане гладен, но трябва, че повече да хвали на Бога. Заради това, той да се обръща към своя Бог. Да има връзка, истинската връзка с Бога, и да хвали на Бога и да се моли пред Бога, и по-малко да се обърне към материалните неща, светските неща. Светските работи няма да спират, но вършейки тези работи, човек да хвали на своя Бог, да се упоменава на своя Бог, да гледа неговите заповеди, да му хвали. Той каза, че постията означава, че човек, изоставяйки един хляб, който е хлябът за живота и тялото, да получава другия хляб, който е добро за духовността, за душата на хора. Тези хора, които постят само заради Бога, а не като традициите, трябва на тях, че повече да хвалят на Бога и съпоменават на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също каза, че Бог не иска вие само да станете гладни. И казва и това, Бог каза, че постията е задължително за вас. В първия стих Бог каза, за това е задължително, че вие да станете богобоязливи. И какво е таква? Таква означава, че изоставяте слабости за духовността и за морала. Както в началото ви казах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог не се радва само за това, че вие сте станете гладни, докато постия да ви обърне в това, че вие да имате страх и да изоставяте всичките грехове, които са свързани с духовността и с морала. Тогава ще има полза от постия. За таква обещание Масия алейхи салату ва салам така каза, да станете богобоязливи, това е задължително, че за както прелюбодействие, лежа, крадене и да вземете правата на другите човека и показване пред хората, ядосване и тези хора, които тези грехове човек да изостави и пазейки от тези лошите морали и изоставяйки тези грехове, срещу това, че той да има развитие в добрини, да има добрия морал, да нас с хората са добър начин, да има милост към хората, да поправи характера си. Той каза, че с Бога истинската връзка да показва. Това е задължително за таква, за
духовния живот, то е много важно, че истинска връзка да има с Бога и след това той да търси тези места, хубави места, подчинението, правата на Бога да изпълнява и правата на човешките права да изпълнява и връзките да ги служи. И че така да служи на хората, че хората да казват, че той само служи за ти Бога. Че няма пол себе си. Чрез тези неща човек става богобоязлив и онези хора, които така вършат, наистина те са богобоязливи. Че ако един морал някой човек има, не може да казваме, че той е богобоязлив. Докато колективно всичките хубави атрибути той да има. И за тези хора да хофун алейхим ва лахум язанун каза, че нито те да имат страх и нито те да скърбят за това Бог каза за тях. И след това те какво искат от Бога, че Бог дава този гаранти за тях, че Бог става приятел на тези хора, както той каза, вахва ятавалля салихин. В традициите пише, че Бог става ръцете им, чрез които те хванат, става очи им, чрез които те гледат, става ушите им, чрез които те слушат, става краката им, чрез които те вървят. И в друга традиция пише, че който стане враг на моя приятел, аз казвам, че да бъдеш готов да воюваш мен. Един място каза, че някой напада на приятел на Бога, че Бог напада на него така, като един лъв, когато някой хване на неговото дете, той напада на своя враг. Когато човек така се има страх от Бога, тогава тези постия на един вярващ, на един човек, на един мусулманин, той ще получава защита на Бога. Аз бурера, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Бог каза, че всяка работа на човека е за него, освен постията. За това постия е за мен. База, че човек пости заради мен. Онези, които са истинските вярващи, те постят само заради Бога. И каза, че онзи, който ще пости за мен, аз ще станам награда за него. Че аз от себе си ще имам награда на него, каквото искам. И постията е защита. Бог каза, че постия е защита. И някой ще пости, тогава той да пази от лошития и да не пасна другите хора. И да се обръща към лошития, и ако някой пасува на него или да прави кафга с него, той да отговори така, че аз постия. Аз няма да върша лошития. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, казвайки това, че кълня се в името на онзи, който има в неговите ръце живота на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че от устата на един човек, който пости, мризма от устата на човека, който пости, тази мризма е по-хубава от най-скъпия парфюм, от кастури. Парфюма на кастури по-хубава е мризма на. Има две благи вести за постията, човек, който пости. Един, когато той отваря постия, той се радва, че Бог му е дал възможността, че той отваря своя постия. И друго, когато той ще се срещне със своя Бог, тогава се радва, че там Бог каза, че аз съм неговата награда. И много награда ще има от Бога, който в рая Бог ще му даде. И там той много се радва.
Затова са тези начини за станем богобоязливи, който един истинския вярващ, който иска да пости. И така истинския постич, който човек пости, той получава тези неща, че да изоставим материалните светските неща и така да постим. И пазейки от духовните и моралните слабости, човек трябва да пости. А да не се радва само това, че аз постих. Много хора има в света, които постят, но не те правилно се молят, както трябва, нито техните морали са таки, които трябва да има. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато каза, че дявола ще бъде затворен в този месец, ще бъде хванат, но в съвение в през Рамазан, защо има толкова грехове? Постия защитава на унеси от нападението на дявола, които с истинския начин постят, които са богобоязни. Това е истинския цел, за който всеки момент ние трябва да представим себе си. Иначе пророк саллалаху алейхи ва саллям също каза, наистина в Рамазан вратите на рая ще бъдат отворени и вратите на ада ще бъдат затворени и дяволи ще бъдат хванати с зенджир, но въпреки това той също предупредил и се връща нашето внимание към това, че ако някой човек получава Рамазан и няма прошка за него, тогава кога той ще бъде прощаван от Бога? Той е така посветва на нас, на онези, които са мусулманин, на онези хора, каза, на който Бог каза, че постията е задължително за вас, че през тези дни само и само да служите пред Бога и да поправяте морала и да получавате високите мерки за хубави атрибути за морала. Ако не е така, тогава Рамзан да идва и затворят, да бъде затворен, вратите на рая да бъдат отворени и вратите на ада да бъдат затворени, няма полза тогава. Това е начин, с който Бог, че въпреки че Бог е толкова милостив, ако някой човек няма да бъде прощаван, тогава кога и как ще бъде прощаван? Затова само се радвайки, че Рамзан е дошъл и да казваме поздравим на другите за Рамазан, това не е достатъчно. Трябва да гледаме себе си, дали този цел, който Бог каза за Рамазан месец, ние опитваме за това или не. Бог нека ни даде възможността да получаваме този цел и да ни прощава на нас и да бъде милостив с нас. В другия стих Бог каза така, в кои положения, че вие няма да постите. С какви положения вие няма да постите, но преди това да казва, той обяснили, че Бог каза, че аз съм награда за постия и на вярващите, особено, че ще прощавам на тях. Да не мислете, че ние много голямо ятва даваме, когато постим, заради който Бог е милостив с нас и ще ни прощава. И чашафа на прошка на Бога има над нас. Наистина и милостта на Бога е много широка, но че така не става много голяма ятва. Сутрин ние ядем и ставим сит. И когато отваряме постията, тогава всеки човек яде колкото иска. Тогава каква постоянна яд има? Няколко дни са през година.
някои хора много се гордеят, когато постят, че ние постихме. Това не е много голяма ятва. За да показваме пред хората, истинския вярващ, давайки голяма ятва, той се страхува, че как Бог да се радва от него, а не да той да казва на другите. Но Бог каза, че те няколко години са брой, през година това е 12 част на година. Каза, че това не е голяма ятва от вас. И след това каза, че Бог ще ви стане милостив с вас през тези няколко дни, ако ще станете болен или пътувате, тогава няма да постите през тези дни, но тези брой дни през годината вие трябва да изпълнявате тези дни. И онези, които са постоянно болени, и лекар каза, че няма да постите, тогава на един беден човек трябва да дадете пари, той да пости чрез вашите пари, ако имате сила. И ако имате сила, но ако някой е толкова беден, че той получава пари от другите, като той яде, тогава другия човек да даде пари толкова, колкото той харчи за една храна. Но ако кой е по-богат, това е правилно, че вие дадете фидия и след това също да постите. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за това каза, нека, че Бог не издава болка извън неговите сили на някой човек. Колкото той има сила, колкото самите ядете, да дадете пари на някой беден и да правите договор, че всичките постия ще постия. Един път аслих, че защо е този фидия данъка закат за постия, аз мислих за това. И така Бог каза, че заради сила, човек да има сила, че Бог да даде сила, да получаваме сила да постим. Той каза, че Бог е всемогъщ. Ако той иска, той да даде сила на един такъв болен, който е много болен и има туберкулозис, щеше Бог да му даде сила, че той да пости и да стане здрав. И това фидия означава това, да има сила. И това става само с благословите на Бога. Той каза, че до мен, че човек да се моли, че има Бог, това е благословен месец с теб. И аз не мога да постя. И не знам, че другата година да съм жив или не. Или да изпълнявам тези постите в другите дни или не. Има здраве или не. Той да търси помощ от Бога. Така молейки пред Бога, човек да търси помощ от Бога. Затова фидия данъка закат един болен човек и може да даде, и когато той им стане здрав, тогава той трябва да пости. Тези девете неща са така, той каза, който постят, когато има здраве, те да мислят само за фидия, че той е здрав, че някой човек е здрав и след Рамазан, когато има здраве, те казват, че ние в Рамазан не постихме и дадохме фидия. Така това няма такава позволение такава. Тогава новите неща се идват в религията. Ако фидия дадохте през Рамазана, пак след Рамазана трябва да постите. През годината може да постите. Той каза, да, ако постоянно някой е болен и нези жени, които кърмят или които са бременни, че така да една година преминава
тия може да е само фидия, но с фидия през този месец да хвали на Бога и спомена на Бога и да се молят, така да продължават другите добрини, а да не мислят, че ние няма да вършим никакви добрини, когато дадат пари в пътя на Бога. Тези хора тогава ще получават благословите на Бога, ако не постят, ако ще дадат фидия, да дадат, помагат на бедните и да вършат другите добрини, а само давайки пари на бедните и да забравят другите добрини и да се молят да забравят, така няма да станете истинските вярващи. Благословите на Рамазана няма да получавате така. И след това Бог казва този стих, че тази добрина, която ще вършите чрез съвършено подчинение, тогава Бог ще ви даде много добър за това. Някой фомантатава хайрен, това означава, че някой нефел добрина ще вършите, това е добре за вас. Двете значения има, че дадохте повече пари на бедните, а дадохте пари за двама бедни хора и че днес не постих, утре ще постя. Пак дадохте фидия, повече добрина. Да, това Бог каза, по-добре за вас. Защото Бог за добрините, дали с труда вършите или за нафли повече да добрини вършите, Бог ще ви награди. В края на този стих пак Бог каза, че вие да постите, то е много добре за вас. В следващия стих Бог каза, в този месец ние открихме Корана, който ще ви напътства към правия път. Има ясни знамения от Бога за вас. Затова Коран има връзка с Рамазан месец, в този месец, с постията да рецитираме Корана и да четем и да мислим, търсейки заповеди от Корана, да изпълняваме тези заповеди. Трябва да опитваме така, че да подчиняваме заповеди на Бога ние и да имаме истинската полза от постията на Рамазан. Всеки човек не може да пристига до дълбоко в Корана, затова да рецитираме Корана с превод, който той може да рецитира от джамаат, където има дърс в джамиите, да трябва да имате полза от това. И така и по МТА има дърс, трябва да ползвате това. Има дърс от четвъртия халиф. Пророк саллалаху алейхи ва саллям също каза, че през този месец, че повече да рецитирате Корана в този месец. Рецитирането на Корана да четем Корана, всеки Ахмади трябва да се обръща внимание във всеки ден на година, но в Рамазан особено той трябва да се обръща към това. Иначе само да постим няма да има полза. Особено Бог каза в този месец, че Коран е открит в този месец и Пророк саллалаху алейхи ва саллям също заповядва на нас. Ние сме късметливи, че Бог ни в тази епоха, че слугата на Пророк саллалаху алейхи ва саллям ние вярвахме в него, който на нас, където ни е показал знанието Корана и тълкуването на Корана ни каза, там също да изпълняваме заповеди и да дадем уважение на Корана и рецитираме и да мислим за Корана, то се обръща нашето внимание към това също. И също каза, че вие с особен начин, четейки, трябва да изпълнявате този Коран,
и как да имате промяна в себе си. На едно място обещания Масия алейхиссалату вассалам каза за знанието, за материалните знания и знания от Корана има голяма промяна, има разлика. Има много голяма разлика. Материалните знания за това няма условие за таква да станете да сте богобоязливи. За граматика, за философия, за другите науки, че да четете тези неща и за заведите да имате знание или да медицина да четете. Това не е задължително, че вие да имате страх от Бога. Това не е задължително, че той да се моли и да пости и да се моли. Много важно е това. Да Корана, да мислим, има задължително да постим и да се молим и да имаме страх от Бога. Това каза, че няма задължително той да пости или да има страх от Бога. Онзи човек, който иска материалните знания и винаги да гледа заповедите на Бога, че какви неща Бог ни заповядва да вършим и от какви неща Бог забранява на нас, да гледа винаги тези неща. Това не е задължително за един обикновен човек, който търси материалните неща, но за Корана тези неща са много важни. От всяка работа и за материалните неща не е задължително, но за да рецитираме Корана, да получаваме Корана, знание на Корана, че всичките неща, от които Бог забранява да сме себе си, от които заповядва да вършим, и всяка работа и дума да стане под заповедите на Бога. Понякога гледаме, че за материалните знания, те изоставяйки религия от всякакви грехове през света, има един опит. Пред света има голям опит, че в Европа и Америка, че въпреки че тези хора много развитие има материалните знания и всеки ден произвеждат новите неща, но тяхната духовност и морал, гледайки това, човек се срамува. И ние гледаме, че в тази епоха по името на свобода, че моралните неща стават по-лоши. Той каза, че в паркове на Лондон и в хотелите на Париж не може да разказваме какво има там, но знания за небето и за знание за Корана човек трябва да е богобоязлив. Трябва да търси прошка от Бога, което е истинската прошка. Докато човек с самирение и преданността не починява заповедите на Бога, и не се страхува от всемогъщия Бог и се обръща към внимание, и знанието на Корана няма да бъдат отворени на него. Той няма да получава благословите на Корана, чрез който има вкус в душата, има спокойствие. Да имаме знание за Корана, трябва да станем богобоязливи. Каза, че Коран е книгата на Бога и неговите знания са ръцете на Бога. За това да имаме страх е като един стъпки. Ако ще така да върве на стъпките, тогава така ще тези неща са като стълба. И когато ще имате страх, тогава прекачате тази стълба на Корана. И няма да има полза на тези хора, които вършат грехове. Затова един мусулманин, казвайки, че той е мусулманин, и ако той знае много хубаво граматика, в светските очи той е много учен човек, че той има много знания, материалните знания, има граматика, знае граматика и другото, арабски език знае и да тълкува на Корана, но ако няма
да страх има от Бога, тогава той няма да получава знанието на Корана. Той каза, че хората се обръщат към материалните знания и светлината на Европа и дава новите неща на хората. И мусулманите, ако искат да станат добри, те така мислят, че те да правят имам на тези хора, които живеят в Запада. И това материалното развитие, те мислят, това е достатъчно за тях. Това е положението на новите мусулмани, онези, които са старите мусулмани. И те казват, че ние трябва да имаме религия. В целия живот те то получават това, че само те се карат помежду си за граматика, за арабски език. Така те карат помежду си, че какво има сърф, какво има наф, как да произнасим думите на Корана. Се обръщат към Корана. Как може да стане, техните сърца не са чисти. Той каза, че Ахмадите трябва да се обръщат внимание за това, да не само да вършат светски неща, трябва да им знание от Корана. На едно място някой питал него, че как да рецитираме Корана. Той каза, че Коран със знанието, мислейки, трябва да рецитирате. В традиция пише, някои хора така рецитират, че Коран прокълни на тях. Онзи човек, който рецитира Коран и не изпълнява заповедите, на него Коран прокълни. Когато рецитира Корана, когато стих от Корана, където им пише милост, че Бог е милостив, трябва да се молите за милостта на Бога. И където гледате наказание за над някой народ, там търсете прошка и помощ срещу това наказание. И да търсите прошка и да рецитирате истигфар и с много внимание да рецитирате Корана и да изпълнявате заповедите на Корана. Това е начин, чрез който ние рецитираме Корана през тези дни. Когато се обръщаме внимание към да рецитираме Коран, с тези мисли и с този начин трябва да рецитираме. И обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, трябва да бъдете готови и учението на Бога и срещу заповедите на Корана да не вземете една стъпка. Аз с истина ви казвам, който не изпълнява един заповед от 700 заповеди на Корана, той затваря вратите за спасението. Истинските начини за спасение Коран отваря. Другите начини нищожни са пред това. Да рецитирате на Корана и да обичате на Корана, че такъв обич няма да имате към другите неща. Както Бог каза на мен, че ал-хайру куллу фил Коран, всичките добрини са свързани с Корана. Това е истината. С уяс на тези хора, които правят други неща над Корана, всичките вехи и спасение са свързани с Корана. Всичките нужди за религия са в Корана. Вашата вяра, да истинска вяра, в страшния съд Коран ще свидетелства. Освен Коран, под небето няма другата книга, че който да ви напътства, освен Корана, която да ви напътства. Тогава ще има напътствие, когато ще четете Корана. Бог ви е благословил, че книга Коран ви е дал. Аз истина ви казвам, тази книга, който е четена над вас, ако на християните ще се да бъде четена, те няма да унищожат. Това напътствие, което вие имате, ако ще беше дадена на евреите, в страшния съд те няма да получават наказание. Трябва да се обръщате внимание към това напътствие, което Бог ви е дал. Каза, това е много хубава благодат на Бога. Това е скъпоценно нещо. Ако нямаше Коран, тогава целият свет ще се стане като мръсотия. Корана е тази книга, че другите напътствия са нищожни пред Корана, срещу Корана. Да четем Корана и да мислим
за Корана и да изпълняваме заповедите на Корана, трябва да се обръщаме особено внимание към това. През Рамазана много хора се обръщат внимание към това. Тогава това трябва да стане част на нашия живот. Че Бог, особено в Рамазана, месец Рамазан, че както да четат Корана, за това, че чрез тези трудности, когато особено се обръщаме към Корана, тогава в другите дни ние ще имаме навик да се обръщаме внимание към Корана. И за това Бог каза, че да четем Корана в Рамазан, ако тогава вярващ е онзи, който постоянно да търси добрините и да изпълнява тези добрини, че това Бог дава това напътствие чрез пророк саллаллаху алейхи ва саллям на нас, че така да опитваме да станем напътствани. И с другия стих Бог повече каза, че ако ще постете и болен и човек, който е на път в другите дни, той ще изпълнява тези дни. Само помагайки на някои бедни, няма позволение за вас. И на път и на болни хора Бог позволява да не постете. Бог леснява вашата работа, а не ви не иска да ви даде труд. През тези дни да хвалите на Бога и да се споменавате на Бога и да се молите и да станете благодарени, че Бог ви е дал напътствие. Бог ви е дал такава книга, която е съвършена книга. И това ще станете благодарени, когато ние ще изпълняваме заповедите на Корана. В следващия стих Бог каза: моите хора търсят на мен. Те питат, търсейки на мен през Рамзана, те повече търсят на мен. Кажи на тях, че аз съм близо. Аз слушам техните молитви, които особено търсят от мен. Аз приемам техните молитви. Но техните молитви да бъдат прияти, то е задължително, че молещия човек трябва да изпълнява моите заповеди. Да приеме моите заповеди. Неговата вяра да стане силен за мен. Някои така оплакват, че ние слим. Много се молихме, но не е приел нашата молитва. Няколко дни хора започват да оплакват за Бога. Ако ние не слушаме думите на Бога, не изпълняваме неговите заповеди, не търсим обичта на Бога, не ставаме истинските хора на Бога. Само когато има трудности, когато има болки, тогава викаме на Бога и пак забравим нашия Бог. Тогава как може да оплакваме, че Бог не е слушал нашите молитви? Затова първо ние да поправим себе си. Да поправим себе си с този опит да получаваме благословите на Бога, трябва да се молим. Затова също трябва да се молим. И след това Бог ще ни даде спокойствие. Как? Той има нашите молитви. Ако някой получава спокойствие, че това е, неговите молитви са прияти. И след това, особено за своите особени хора, които обичат на Бога, Бог приема нашите молитви. Първия опит, ако ще имаме ние през Рамазан месец за вярващите, че те да получават близостта на Бога, да неговите молитви да бъдат при. Тогава Бог прави особени неща за него. И ние трябва особено да опитваме. Тогава, ако не правим така, тогава не може да оплакваме, че Бог не приема нашите молитви.
да поправим своите положения, да молитви да бъдат прияти и обещания Масия алейхиссалам така напътства на нас. Той каза, че това е истината, че онзи човек, който не върши добрини, той не може да се моли. Той изпитва на Бога. Затова преди да се молите, с всичките си сили да харчете. Това означава молитва. След това той каза, да не мислите, че ние всеки се молим. И молитвата е намаз е молитва. Наистина намаз е молитва, но това положение, което трябва да има, което е истинският начин за молитвата, това е задължително. Че тази молитва, която след знанието на Бога и след благодата на Бога, това има нов съвет и ново положение. Така човек става нищожен пред Бога. Това е огън, чрез който човек гари себе си. Това е сила, която хваща на него. Това е един смърт, чрез който има живот. Това е много голямо изпитание, чрез който той пази на човека, който става лодка него. И всяко грях и всяка отрова става добро за него след истинската молитва. Той каза, че благословен е този затворен човек, който се моли и не отчаива, че има успех за него. Благословен е този сляп, чрез молитва, който ще гледа, че благословени са, които в духовността са в гробове, те бъдат излизани от гробовете. Че благословените сте вие, които винаги се молите, че вашата душа винаги е готова и вашите очи и сълзите излизат от вашите очи и вашите гърди има един огън за Бога и вашата духовността, вие отивате в джунглите, гората и така вие имате неспокойствие чрез Бога. Най-накрая ще има благословите на Бога. Този Бог, за който ние викаме, че той е свършен Бог, могъщия Бог, който милостив към своите хора. Трябва да бъде свързани с Бога. Истинският начин да се молите, че Бог ще бъде милостив с вас. Изоставяйте светските неща, изоставите къвките помежду си. Онези хора, които се молят, Бог ще даде чудеса на тях. Те ще получават благословите на Бога. И молитвата идва от Бога и отива от Бога. И така Бог така приближава, както ваша душа е близо до вас. Молитвата е, че човек да има истинската промяна. Той каза, че молитвата е този лек, чрез който човек има лек. Това е вода, чрез който човек става чист. И неговата душа пред Бога така излиза, както вода. И молитвата става пред Бога и прави руку пред Бога и прави сажде пред Бога. Това е намаз, който Ислам учи на нас. И душата става, че заради Бога във всяко изпитание той се навежда пред Бога. И руку на душата, че с всичките обичи, изоставяйки всичките връзки, той се навежда пред Бога. Душата се навежда пред Бога. И сажде на душата това, че навеждайки пред Бога, остави себе си. Изостави съществото си. И това е намаз, чрез който ние ще имаме Бога. И шария на Исляма, Кратина каза, че в молитвата има това, че духовната молитва и молитва за тялото да станат еднакви. Това положение трябва да ние имаме, че да гледаме, че нашите молитви да прияти чрез благословите на Рамазана, да трябва да знаем истинският начин за молитвата и да гледаме, че как Бог ще приеме нашите молитви. Ако нашите молитви не са прияти, тогава ние имаме слабости. Думите на Бога са винаги истински. През тези дни
да поправим себе си, особено през тези дни. Трябва да се молим. Нека Бог, който е много близо до хората си, през тези дни той е повече близо за своите задължителните молитви и в навафил намаз, особено пред Бога да се навеждаме. Пророк саллалаху алейхи ва саллям в този месец, в първите 10 дни са рахмат, милостивен Бога, другите 10 дни са прошка от Бога и последните 10 дни ще пазят от огня. Нека Бог да ни прави истински ячък и да ни прощава на нас и да получаваме благословие този месец. През тези дни особено трябва да се молите за джамата. Нека Бог да пази на нас от враговете на джамата, където те правят планове срещу джамата. Нека Бог и техните планове да връща на тях обратно и да мусулманите да се молите, които воюват помежду си, да пази на тях, че да не воюват помежду си и да станат истинските мусулмани, да приемат имама на епоха. За светското положение трябва да се молите. С много те отиват към много голяма нарушение. Нека Бог да даде разум на хората и да те търсят на своя Бог да им пази. След молитвата има две невидими нази. Един човек, който е починал преди 2 месеца. Първо има доктор Tahir Aziz Ahmed, синът Аршадулlah Bhatti Sahib от Исламабад, и друго доктор Ифтихар Ahmed Sahib, синът Хаджа Назир Ahmed Sahib. Двама до Фата Джанг отидоха на своята земя. Там доктор Ифтихар Ahmed Sahib не работник. 13 март на двама той е убил. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Там работниците нямат страх, че ако избиваме на някой Ахмади, никой няма да наказани нас. Че молвите казват, че ще имат севаб и молвите ще ги пазят за това. Че гледаме, че има заради Ахмадия, че те са мъченици. Доктор Tahir Aziz Ahmed Sahib, 27 ноември 67 година, той се ра. Неговия прадядо Молви Назир Ahmed Sahib, разилла таала анху, Гурдаспур, той прие стана Ахмади. Молви Нур Ahmed Sahib, разилла таала анху, Молви Мухаммад Хусейн Баталви, който той не прие думите на Молви Мухаммад Хусейн Баталви, който той прави фатве срещу обещания Масих алейхи вассалам, и написал едно писмо Молви Сахиб на Мухаммад Хусейн Баталви, който е публикувано в 10 октомври 1897 година в вестник Ал-Хакам е публикуван. Лоди Нангал на обещания Масих алейхи вассалам, Мирза Султан Ахмед Сахиб, Мирза Султан Ахмед със своите деца. Той ги го викал за да учи неговите деца. Това пише в историята на джамата. След метрик от Исламабад Медикал колеж той учи и Чатта Бахтавар Исламабад той започва да работи като лекар. Той беше много добър лекар беше и много добър човек беше. И неговата къща беше използвана като център за джамата. Имаше силна връзка с джамата. Много неахмади хора дойдоха на съблюдение и той застави жена и 2 дъщери, един син след себе си. Неговия син е тук в Лондон. Който е зет на Рана Халид Маса. Големия син е Фузайя Зия Сахиб, който е мисионер. Първо работеше в МТА, сега в Джамия Ахмадия Рабва учи. Другия починалия доктор Ифтихар Ахмед.
него той беше от Тригри, Зила Гуджранвала. Мохаммад Джамал Сахиб Сахаби, той беше неговия внук. Неговия дядо Хаджа Джалалуддин Сахиб прие в Джамат Ахмад стана Ахмади. Хаджа Назир Сахиб, той учеше кемистрии в Талим Ислам Коледж Рава. От Медикал Коледж Лахор той завърши MBBS и в Канун, Найджерия 3 години той служил. След 3 години отиде в Америка. 15 години живеейки в Пакистан. Той 15 години той живеел в Пакистан. Преди 3 години пак се върна в Африка, където Калифорния. Имайки един изпит, той започва своя работа. Починалия много помагаше на бедните, много служеше на бедните, раздаваше по пътя на Бога. Много добър човек беше. Той изостави жена и 3 дъщери, изостави след себе си. Нека Бог да увеличава на място на техното място в рая и техните деца да с джамаат и да халифа да бъдат винаги свързани. Нека Бог да ги прощава. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر